пред нас стои избор. Избор, който ще определи начина, по който да се развива нашата родина. Избор, който ще посочи пътя на България за следващите години напред. Ние за кратко, макар за 7 месеца, бяхме в управлението и показахме, че всичко, което през годините сме говорили пред вас, можем да го изпълним. Ние бяхме тези, за които дадаха възможността да бъдат увеличени пенсиите, да бъдат дадени близо 1 милиард лева на българските земеделци, да бъде въведен облагаем минимум за младите семейства, за малки деца. Вярвам, че нашата кауза за благоденствието на България и на населението на България, за всички жители на нашия регион, ще донесе успех. Гласувайте заради себе си, гласувайте заради семействата си и приятелите си, гласувайте най-вече заради бъдещето на нашата мила родина, за да я направим ние социална и сигурна. Гласувайте! Номер 28 в интегралната бюлетина. Купуването и продаването на гласове е престъпление.